Младежи започнаха една благородна инициатива. Събират пакетирана храна за нуждаещи се възрастни хора. Каузата се нарича Дари храна, дари любов и зад нея стоят бивши настоящи ученици от Националната природо-математическа гимназия в София. Как започна всичко, ще говорим тази вечер с Вяра Иванова и с Ваклина Стоянова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Разкажете ми малко повече за инициативата Дари храна, дари любов. Как започна тя и как всъщност се събрахте бивши настоящи ученици на Националната природо-математическа гимназия в София? Всичко започна през април месец миналата година. Тогава бяхме с Вяра 12-ти клас, като идеята ни беше да събираме храна в училище и след това, заедно с помощ основно от бащите ни, да транспортираме храната до по-малките села в област Монтана. Като в течение на времето, тъй като ние завършихме тази година, успяхме да се харесаме и на по-малките ученици. Всъщност в момента от 8 до 12 клас учениците в нашата гимназия са наши доброволци и ни помагат. Което за вас е изключително важно, защото доброволчеството за вашата кауза е решаващо. Не правите обаче подобна акция за първи път. Всъщност да кажем, че утре ще има едно събитие, на което ще се раздава храна. На две места ще бъде, нали така? В двора на природо-математическата гимназия и в Южния парк. Да, точно така. Ще се събира храна. Да, ще се събира храна в природо-математическата гимназия. Ще бъдем от 10 часа до 15 на централния вход на Южния парк от 12 до 17 часа и всеки, който желая да дари храна, може да заповяда. Каква храна обаче може да бъде дарена? Събираме пакетирана храна с дълъг срок на годност, например брашно, ориз, сахар, олио, такива неща. Пълния списък може хората да видят на Facebook страницата ни, която се казва Дари храна, дари любов. Там има по-подробен списък. Какво се случва с тези продукти? Събираме ги в училище, там ги съхраняваме и след това около седмица-две по-късно пътуваме до селата, като раздаваме под формата на пакет на всеки възрастен човек храна. Какво има в тези пакети и как ги разпределяте? Те еднакви ли са или на различни хора раздавате различни неща? Ами обикновено са еднакви. Гледаме във всеки един пакет да има от всеки един продукт, по едно олио, по едно брашно, един ориз и така нататък. Обикновено се падат еднакви продукти на всеки възрастен. Ако някой иска да ви дари обаче пари за каузата, с които може да купите продукти, склонни ли сте да приемате и такива дарения или сте категорични само продукти? Предпочитаме да не приемаме дарения под формата на пари, тъй като главната идея на нашата кампания е да направим връзката между дарителите и хората, които получават храните. Така че предпочитаме да не приемаме пари. Добре, голяма част от тези хора, които вие посещавате в Северо-Западна България, основно живеят сами, имат нужда от внимание. Защо се насочихте към тях? Това е най-бедният регион на страната. В няколко изследвания дори се твърди, че това е най-бедният регион на Европа. Защо избрахте Северо-Западна България? Само поради тази причина ли? Ами, основно да, но тъй като ние се вдъхновихме от наши съученици от друга гимназия, те даряват в областта Видин и ние решихме да отидем в Монтана, тъй като знаем, че там има много самотни живеещи възрастни хора. Мислите ли обаче да разширите инициативата и в други градове отново в Северо-Западна България? Да, разбира се, много бихме се радвали, само че това ще стане само с помощта на други хора, които биха могли да ни станат доброволци, тъй като колкото повече храна събираме, толкова повече нужда от хора ще имаме нужда. Вероятно и от транспорт. Как успявате да транспортирате всичко това? Да, по принцип има доброволци отново, които ни помагат с транспорта. С транспорт. Но тъй като последните пъти събираме все повече храна, имаме нужда от още хора, които да ни помогнат, така че ако има някой, който би искал да помогне с такъв тип дарение, би могъл да ни помогне с транспорт. Разкажете ми как протичат вашите срещи с тези хора. Как ви приемат те, вие какво им казвате, за какво си говорите, какви са техните страхове, какви са техните нужди? Възрастните хора винаги много се радват, когато отидем да ги посетим. Страшно много се радват не само на храната, която им носим, а даже много повече и на самото ни присъствие, за това, че
Млади хора са се поинтересували от тях, за това, че отиваме да се поговорим с тях, и мисля, че това е една от най-ценните неща, които ни носи кампанията, всъщност комуникацията с възрастните хора. И тъй като нашата идея е, и нали, за сега така я осъществяваме, да бъде периодична тази помощ, за сега сме успяли да си създадем някакъв тип взаимоотношения с определени възрастни хора и ги посещаваме редовно. Редовно. А мислите ли да увеличите кръга от хора, на които помагате, или се концентрирате само в няколко села или в конкретен град? Ами с течение на времето, когато успеем да съберем повече и повече продукти, всъщност ще успеем и да дарим на повече хора в повече села. Какви хора ви подкрепят? Кои са вашите дарители? Обикновени хора, които даряват по един, по два пакета, по нещо, или има и представители на бизнеса, които също ви помагат с продукти? Има всякакви хора, които ни даряват, от малки деца, които са идвали с родителите си, до големи възрастни хора. Всички те са разбрали по различен начин за нашата кампания, и някои идват по-отделно с една торба с храна, други организират целите си фирми да ни дарят по-голямо количество, така че за сега всякакви хора са ни дарявали. Дари храна, дари любов. Благодаря ви за участието и пожелавам успех. И на края на този разговор да припомня, че ако искате да подкрепите тази инициатива, можете да го направите утре в двора на Националната природо-математическа гимназия в София или в Южния парк. С този разговор завърши предаването днес. Желая ви спокойна вечер.